Мале, каква армията гони тебе? Аз съм Злато в гето. Кничката ще праска в караска. Слагам маска. Слагай каска на ламята с паска. Ама меня ме откраднаха, бе. Слуш са... Боди ми на както са. Не, зацинех пред. Какво се случва така? Не стана ли? Дозачарован съм. Не стана. Веднъж е в 5. Давай, застани сега. Ей така, погледни сега насам. Да, сега схванах какво искаш да го правиш. Да, и бам. Сме готови с това нещо. Да. Снимаш между другото. Снимаш между другото. Да, започнах тук, що. Добре, това се получава много добре до тук. Много професионално. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на... Чакай, кой игра? Cowboys and Indians. Да. Изключително професионално. Ще целя с топки, които... Ще му целиш с топки, а? Аз ще целя с... Не знам какво. Другото, колко хора трябва да се съберем, за да почнем? Май трябва да изберем игра първо. Господин професионалист. Да. Само казвам, дали. Нека да влезнем. Дера се набутаме в игра номер 29. Папеем! Добре. Бум, влизаме. С вратата. Като? Килата. Ааа. Между другото, измислих че една да претърсим тук какво има за пиене. Димчо, да? Римичка за Вико. Тихо, не дай да кажеш на Вико. Крагил си на тераста, ма не дай да казваш на никой. Щото, тихо. Крагил си. Знаеш какво? Аз предлагам с тия да оставим вената без хляб. Също ще му вземем таланта направо. Но ясно. Вече имам много рапа. Невероятни песни, Рими. Да бе, тук ще се блъскам се в това. Да бе, аз между другото. Ела да пием по бира, преди да започнем да таковаме. Аз съм съгласен. Тука... Винаги всичко за бирата. Тука на бара. Ето го и бармана е тук идеално. Хайде! Стиви! Стив. Ето. Той бармана избяга! Аз ще свира на пиано, не знам за те. Дара, додай, додара, дара, додай. Между другото, в един отбор сме. Не. Е, нищо. Карай. Сега сафарен взема. Абсолютно. Аз да знаеш, че съм много добър на тази игра. Аз... не. Само казвам. Ти ли си им... Виждам, там някакви виковци, обаче ме нападате. Да. Добре. Еми, добре, аз си изхвъргах стрелите. Охо, това ми дава спид. Къде Вико? Добре, тук ма гони някой от твоите приятелчета. Мали, много се бият твоите. Крадец, краде, много краде. Скраднаха ли ви човекът? Да, то афка май. Шурикенчо. О, няма не го пипай. Идва ми да крадим. О, скачиха ми двама, цяла мафия са. Добре, ето го и него, ето го и него! Става, не видим! Паси как изчезна мазно. И между другото, що като натисна десен бутон и мъж титерил? Чакай. Аха! Не, защо? Охо, днеската буквално. Щях да правя някакви... Набих ти една стрелица в муцуна. Не, бъдете двама, сега бъдете, нека да спам. Да. Абе... Мамка му! Убих ли да? Да. Да. Сега обаче ти ще му убиш, ако не тръгна да бега. Ха-ха. Спънах се, не е честно. Да, спъда се. О, и твой приятел замина. Обаче нещо... Чай, много прах има тук в тази пустина. Не, махни се, какъв е тоя пусна ми пажените на спина? Не знам. Паежина фаст. Хъргас! Как? Ето, видя ли какво се каза Хъргас? Това не честно. А, имам щит. Ооо, да. Не, защо? Фармя.
Аз не мога да разбера. Чакайте, дами и господа, не правиме това, което трябва. Извикам се би. Опа! Сега ще го отнемем под носа неговия индианец. Само да посмеш! Ще гоня, ще те бия. Аз ги харгасвам твоите. Ти ако искаш, кради. Зеко! Чакай! А, що съм? Що не мога да скилам? Къде си, куче? Къде си ти? Къде си, куче? Бяхай. Как може да ме скраднеш ти, индианеца? А, ама той паднал по пътя. Ама той паднал. И ме набараха тук двама в черната канавка. Е, това не беше честно, чакай сега. Аз бараха ли в канавта? Да, в някакви тунели. Тук аз мисля, че това ваше на гърба ми. Добре, убих момичето на отбора ви. Не, всеко ще правим. Добре, то се умря. А. Аз съм шефчо. Искам ти да си шефчете, така да те взимам, да си те крада. Не мога много ще в джобчето. Ще заметам. Няма да давам. Аха, ето така, къде си? Нещо ага. Ми се прави дивия. Аха, не, това не си ти. Сега ще убия вашето... Защо? Мраза тия прави женско. Харгас. Да. Нали, мина покрай мене. Защо се упърта? Бях пуснал ултимейта на Ренга. Ма ти къде си се прокрадил? Защо си толкова много? Ага. Сам съм, ела ми повече. Довете армията такъв. А, ей, някой открадна един от нашите. Не можете? Няма, не можете. Не можете, не може, не давам аз. Така ли? И сега ще ва избия тук. Защо сте всички в нашата база? Ето те и тебе. Защо всички Колко ти фарми? Как си на фазата и на фарми? Ама е сега ще виж ти по мен не ще биш. Ох, мале, някой ме натупа, ама много. Не бях аз. Да. Между другото имам 8 кил, аз съм професионалист, казах. Ей, тос пак краде. Ей, пак краде тос. Много крадат. Значи, казвам ти, вашите са персонални крадци. Само крадат. Нищо друго не правят. А, ма, те и нашите крадат. Гледам така се разминават. Кради, давай. А какво там? Тук има някакъв дет съм мисля за самозванец. Справя се на палатката отгоре. Последния момент. А кой победи? Ама, чакай, а, кой би нашите? Аз индианец или каубой, бе? И аз така. Ами... Не знам. Добра игра? Добра игра. Изпобихме се едно хубаво. Абсолютно. Правихме се на соло пипер. Нека да пробваме една, докато сме заедно. Къде е? Шибаме 31. 31. Добре, как да си избера отбор? Точно това не знам. Къстъм меню... Къстъмизейшън... Achievements, how to play, the rules. Не можем да се избираме отбор, май. Освен ако не сме в парти. Май не може в парти, тук аз пробвах. Парти. Select team. Звездата е select team. Аха. Да? Аз съм индианец. Защото наистина съм си индианец. Я ще бъда индианец. Ще бъдем зелени, то ти дрехите ти, камуфлажа, всичко е зелено. Абсолютно. Виж се, какво става? Ох, след тази бира имам нужда да излезе до туалетна. Чур. Тук колко човека са напехали в тази туалетна? Какво не би отваря вратата? Чакай ти, къде беше? Това като по уния филми, нали? Някакъв се скрил в туалетната и он затваря първата врата, няма го. Отваря втората, ей. Ей, там ще я да вляза в туалетна. Уу, виж, тук има някакви гъби. Ето те. Камените гъби. Нека да подходим така. Дидим и да им го откраднем. Ти си с маската, ти си крадеца. Ти го взимаш аз тапаза, съгласен? Съгласен съм. Давай. Да бегаме тогава. Мисля, че това деца... Чекай, то скради от нас. Какво е то? Деца промъква.
Къв си ти? Мале, че и кради. Ей, наглец! Ама ти го наглекостта. Претрепахме го. Ние сме мухите, а той е... Не го краде с нация, значи. Еми... Дианци. Той е кълбой. Е, пак идва. Ей. Ей, ти на PvP ли ще ми се правиш тука? На PvP ли ще ми се правиш? Двамата с Вико. Ох. Ви правиме да се правите на Пико. Ага. Когато не се получи. Кой каза Пико? Виж го, виж го, виж го до теб. Къде? Ето го. А! Ма аз мислех, че и от нашите. А, от нашите, такъв си ходи за ръчичка с него. На теб, на теб. Видя го. Харагас. Пускам буста. Гони, гони. Гони, гони. Добре, то няма хващане, виж го какъв е бърз. Скакалец. А, някой го цъфна. А! Скакалец. Добре. Добре, а, дай да ходим да крадем. Стига толкова. Айде да крадем. Краденето е хубаво. Потапя се в невидимост. Доказал съм го. Професионални звукоефекти, само... И става невидим. А ние какво търсим? Някой човече с такова на главата. Май да. Аха, ама нищо, те ще ги претрепвам от тук аз. Сипи му да си знае. Да си знае. Те така. Ето го бе, те са спават. Ой, какво стана невидим. Стана невидим, не си. Ето го, бита! Ей, не, не, не! Преклещим! В сламата, давай. В сеното. Ще го правим на... Бестинг. Видях ги, маля, тия са много. Не мога да се стена. Карай. Добре. Аз съм жив все пак. А, оцелял. Амено. Никога. Невър. Бягай. А, аз съм новия лидер. Е, ама как можете... Да идвам та паза. Чакай, скачам се да ме убият. Ама мене ме откраднаха, бе. Значи те откраднат. Крадената булка. Откраднатата булка. Щипих си ръката да натискам това копче. Даже виж, врата ми. А, не, сега скачам. Да. Чупиха ми врата. Пак ме скраднаха и иначе. Има пази. Има пазите, иначе. Достатъчно. Аз ще се махам от вас. Вие не ме пазите. Сърди само аз. А, ето го. Ето, идвам да те пазя. Кълнати са в рицарство. Стоя на място. Цак, дясно рамо, ляво рамо. Отгоре. В кой орден се кълниш, а? Да видим сега. На то на... Как беше на не? Не на Марлин, ами... Не на Мерлин, аз ма Марлин. На... Да, сети се! Ето да така. Предположим, че да. Тази стена ще те пази. Що ме фъргаш паеш на тебе? Я ме следвай, следвай ме. Аз ще те пази. Знаеш ко, аз съм бон лидер, аз ще нам да открана техния лидер. У, лидер къде? Къде? Краде лидер. Лидер, това ще е добро. Това ще е скандал. Ето виж, аз съм бойн лидер, видя ли? Аз съм единия... Да? Те посягат към тебе и ти им чупиш ръчичките. Абсолютно. Изчакай. Зад мен ли си, зад мен ли си? Страх. Имам даже 10 стрели. Охо, аз имам една. Тук може да взема? Не, не мога. Виж го, виж го. Е, това да си лидер. Не да стоиш най-отзад, а да си най-отпред и да показваш на хората къде да ходят. Е, именно. Това. Вико за президент. Да, ми господа. Аз съм. Плохой такъв. Само да не те откраднат така преждевременно. А, то се опитат. Аха, няма. Виж как се борят за тебе, смисъл. По-хубава булка от нашите не сте видели никъде. И се борят да я вземат. Ама, ако убият булката, ще стане лошо. Убиха твоя лице. О, не! Не! Чувствам се уязвим, откраднаха ма, не! Не! Имаш звездичка като натисна тап. Ама, да, аз този го заслепих, той не ослепя. Да, занесха. Вече ти не си булката. Вече не си малката булка. Ето е булка. Айде да посим на тяхната булка, така. Ние сме мародери и трябва да им откраднем булката. Ей, да я пръснем. Ма, откъде от тук? От тук така? Ух! Чупим се ръцете, краката, вратовете. Има ли по-голем? Ами не. Да, не. Пресмините. Или пък тук, окей. Ти си лидер, а? Ти водиш. Виж къде е бил. Ей! Мишока му, смешока.
Мишка, да квас. А така. Добре. Да правим хубаво. Pistol Pete. Вика, лупс. Мисля, че трябва да излезем от тук. Май да. Бай, май нещо такова. Чакай, зад мен ли си? Да. Пускам си спида. Става, потъвя във вечен мрак, кей, става не видя. А, техния лидер! Идвам да го скрън! Взехме го! Скраднахме! А не, чай, тото се наше му! Пази, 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 пази! Пази, той да го скрадна. Добре. Давай, кради, кради! Давай, кради. Кради, защото ние губим. На база за 10 секунда, че този е отраснал в гетото. Абсолютно. Какъв е сръчен. Аз ще слагам... Дай, дай, дай. О, славните пет крачки. Добре, нека сега ние да идем и да го откраднем. И не през този гранд камион, в който ще паднем вътре. Но тебе те нападат някакъв си. Смелчага. Гранд камион. О, той е потънал в невидимост. Потихо. И стане невидим. И той, той си, той тука. Ей, носите най-гледачи. Ай, той потънал в ей. Потъват си. Невидим, значи. Невидим си. Къде е нашия ледер? Нашия ледер е там отгоре. Аха, добре, той... Ела, спаст, ела, значи. имам хитър план, пан, да се превърне в хитър пан. Да. Да. От тук. И да изгоня тази сган. Победихме. Жубей, бе. Ама чакай, ние ли бихме? Да, ние сме индианците. Как би... Ама чакай... Каубои да спечели? Ние сме индианците, индианците. Добре, бе, ние сме спечели, независимо от това какво си мислите, да. Идвата рунди са, идвата рунда са наши. Точно така, нищо, че в първия бях в различни отбори, но и двамата спечелихме. Виж така, какво намирис от вас. Къде изчезна? Ето, точно за теб. Чакай, не можеш? А, виждам, да. Ето така, да, бам, 42. Уу, още дали? Нека, да, ще бъдем пионери в тази игра. Нека да изберем отбора. Зеленки пак, индианчето. А, чакай, аз не мога. Аха, мога. Те влиза най-добре. Ела да ти покажа спалните. Скалчки. Спалня. Тук горе. Тук, като затворим, ако правим някакви спортни неща и се запотим много, стаята има си прозорче отгоре. Абе... Защо са спи в другата стая, да. Чакай, интересно ме, защо са сложили библиотеки, като и двамата знаем, че никой няма да чете, докато е в тази стая. Абсолютно, и отбивайте даже. И това както ще отгоре, така. Даже и в тея, виж. Те преки, че са по-малки, ама нещо. Не ти трябва пространство за това. Аз ще се кача на каруцата отгоре. Не се качих на каруцата. Жалко. Не успея да скоча, я завърх. То важното е да влезеш вътре в каруцата. Като се качиш отгоре има пак една извивка, де трябва да влезеш вътре. О, ти се качи. Не си. Почти. Ей! Ей, индианец такъв, що ми отвори вратата. Жемин. Жемин, що за име? Ми отвори вратата тук. Я спаднах. А там какво пише? А, креаторите на лобито. А да. Кой го е създавал. Значи, това лоби е приятно донесено, какво ги дрънкам, приятно предоставено от Zilp и Cameron 244 и Cryptic Match. Cryptic Match. Cryptic Match? Не, Match. Match. Той се бори за справедливостта в тази държава. Добре, бе. Почваме. Няма ли да почнем наистина? Смисъл, аз... Побелахи и остарявам. Добре. Но за теб си мисля. Тук има някакви дамаджанки. Аз съм долу мазето. А, има и такова нещо ли? Да, вече бяхме тук. Това е джамп. Няма да сложат някакви такова да складират алкохолите тук. Джамперин. Могаме на това. Не бе!
Какво стана с кабинетите? Почваме най-после. Виж и отгоре, Plank. Какво? Дед пише IP-то, поставя малинко. Да. Може и да почнем скоро, не знам. Да, да, оставя малинко. Един хит. Аз почнах работа откъде че става барба на Ало. О, идвам да си поръчам нещо. Е, почнах. Поръчваме от скрипата. Here we go. Айде да крадем. 10 по 10. Айде да крадем. Автита. Пускай спида. И ще потънем в мрака и тук като дойдем. Аха, виждам го, виждам го. Аз също. Да потъваме в мрак, викам. Потънах в мрак. Ама, чакай, що съм... Криптонит, взех го! Скради, някакъв ми го взе от вземането. И на мен е така. Къде е този? Къде е този, бе? Мале, каква армията гони тебе? Аз съм злато в гетото. Не разбирам да го чакам. О, то наше го взе. То наше го взе. Давай, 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 давай. Ти си го взел, ти си го взел. Какво, на мен ли? Да, бягай, бягай. Бягай. Опа, чакай, ти сте ви. Какво? Без да искам да знаеш. Той ми слага стеничка, виж го. Без да искам, знаеш. Да, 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 без да искам. Френдзон сам. Аха, виж, то сто се е по-лош. Аз ще го спра, аз ще го спра. Няма, аз ще се бия за моя лидер, така съм с другия лидер. Обръщай се! Олеле, мале! Който е нещо, дето лича. На уно е нещо. Тара, додай, додара, дара, додай. Аха, тук някакъв иска да краде. Ти ли искаш да крадеш? You know who I am. Сега ти знаеш кой съм аз. Иде, да, да, да! Но пускача, то с много се би. Фризьор са. Ааа, къде са ти жените? Не, ти имам фризьор са. Бат Мичел. Виж го това в Бат Мичката, ще праска в караска. Слага маска. Слага каска на ламята с паска. Или маска и после каза с паска. Да. Дим, тази песен не си ми слушал толкова време. Аз съм скоро слушал пак. Виж, крадат, крадат! И къде? Шигис. Давай, давай, давай. Шиги аз зареждам пан? Лъка. Буксата. АК-47. Ничек топляк. Хайде, да, да. А! О! Поснай ме. Ехе. А то чакай, че аз той се стихна. Да. Браво. За теб, за теб, за теб. То с много се би. Много аз се биш, а? Аз съм за вас. Но аз отивам да крада, защото ми се краде. Защото дай ми го сега от ромски происход сам. Къде, къде... Краденето е в кръвта ти, така да го кажа. Да. Не мога да им го намеря. Чай ток слиза на работа. Тук е изненадващата атака в гръб с... Суплекс. Знаеш кое е било най-лошото нещо? Кое? Да си ферекция, като се блъснеш в стената, да се щупиш носа. Защо ме караш да се бия, докато се смееш? Не, аз не те карам да се биеш, докато се смееш, аз те карам да се смееш, докато се биеш. Има разлика. Ай ти, се само запретак. О, той се би One Man Army! Лошо. Лошо. Не се спре, много съм. Не се обръщай. Не, но аз събия. One Heart Warrior. One Man Army. Нека, нека, еса ще дате, като им го вземем под носа. Тук има някакъв. Толкова смееме за сърбия подмежницата. Минавам да не в невидима с ган. Намерих им го! А, и аз така! Бързо! Взех го, взех го, взех го! Давай, давай, бягай! Аз ги отклонявам от пътя. А мен ли? Да. Да, бягай, много бързо бягай. Много бързо. Ох, чакай! Ау! Ти къде? Нещо. А, то ме затъмни. Ох,
Какво? Крашна Майнкрафт. Не, няма да крашне. Крашна? Крашна гада, но с гад пише от BQ. А, да, но лошо! Аз... Не знам, обаче аз намерих една люлка такъв в лобито. Люлката на живота. Какво е то? Не мога да се зарлея. Помням си, като бяхме малки, как удряхме чукове по люлките. Защо се удряли чукове по люлките? Ама не е смисъл, като се залилиш нали, на максимум. И... А, да, да, чук, има ограничения. Да се ударя най-отгоре. Именно. И спомням, че някой люк... Знаеш някой... колко съм страдал от това? Да, да. Спомням си, че една забърка се беше скъсала. И люката беше останала на... Тега, 90 градуса. Не спомням, ако беше станал с човека. Аз си спомням такива двойни люки. О, завършването да. На четвърти клас. Значи, завършваме четвърти клас и аз съм си взел сладолет и с един приятел сме на такава люка и правиме чукче. И сладоледа ми пада в него, брат. И той, нали, с риската, че с новата риска, дето завършва на училище, това онова и го направих бомба. Детство, детство. Ставам невидим. Е, ще стана невидим и той ще ми пусне пажина. Че се е нахални от всичкото на тогава. Тази игра няма ли да свършва вече? Искам да си видя Викото, че ми липсва. Да, аз тук съм пуснал вече Elevator Music. Да, свършихме. Аха. Идвам до теб. Чакай, аз пак победихме, много ясно, че ние ще победим. Еми да, професионалисти. Кодро. Чакай сега за в твоето лобби. Не победиха каубойте. Как може бе? Идвам до тебе. Къде си? Лобби. А, чакай! Не! Изчезна! Къде си? Има ли бек? Няма. Предсаках си. Мисля, че ако цъкна тук ще дойде. А, ето те, ето те, ето те! Аха! Е, о-о-о-о! Отново заедно. След години раздяла. Майнкрафт! Всеки краш няма да помогне. Добре, абсолютно. Сега. Имаш много хубави вещи. Мерси! Ще сгребя, че се ги реша всяка сутрин. Да стават големи. И рута ми. Дами господа. Мислям това да бъде от този епизод. Да. Ако искате още от това невероятно дуо. Харесайте, коментирайте и... Се абонирайте. Това ще се видим в следващия епизод. Чао!